Петър Петров е технически ръководител на строежа на луксозната жилищна сграда, която се изгражда в квартал Изток в Ботевград. Какви са според него съвременните строителни норми? Първо трябва да има добър проектантски екип. От строителя се изисква да ги спазват нещата по проект, се работи с качествени материали. Това е, то са строителни норми. Може ли да гарантирате, че тук на тази жилищна сграда всичко това е изпълнено? Да, стараем се всичко да бъде изпълнено на 100%, без компромис. Навлизаме така вече в един период есенен, зимен. До кога според вас може активно да се работи? В съвремето няма проблеми с спиранията на мокрите процеси. Строителните химии са много развити, добавките за бетон са много за топло и за студено време, така че вече строителният процес е непрекъснат и целогодишен. Строителната бригада, която работи на обекта, се ръководи от Милен Стефанов. Той е строител от 24 години, а неговата бригада е работила на всички големи молове в София, на модерните сгради по булевард Цариградско шосе и други големи обекти. Прави впечатление, че може би единствен такъв масивен обект, какъвто се прави тук, защото като гледам няма друг, нито кранове има изправени за този обект, почти както в София се прави същото. До няколко дни броят на работниците на строежа на луксозната жилищна сграда ще се увеличи двойно. 8 години сме заедно с тази бригада. Работим постоянно, да, от едно село сме си, познаваме се, почти роднини, деца, братовчеди, бащи. Така по-лесно ли се работи, когато са родни? По-лесно се работи, по-се разбираме, колкото за други, да. А вие къде научихте занаята? Кой вас ви научи? Както ние предаваме на децата си, така ни ги предават и нашите родители на нас. От много отдавна с бащите си тръгваме, хващане за работа. Не сме учили толкова, ама на занаят сме се научили. Има ли работа достатъчно в България? Много ваши такива колеги строители търсят извън България да работят. Тук как е от ваша гледна точка пазара? Да ти кажа, тук е същото. Както и в чужбина. Ходил съм и в чужбина, бяга 2 години там. Там се изкарат парите с работа. Тук е същото. Като работиш, изкарваш. Едно и също е. Даже тук е по-добре, защото си при семейството си, а там няма как. В жилищната сграда в квартал Изток ще има 50 апартамента, които се продават на зелено. На партера на сградата ще има магазини и гаражи.